Значи като го видяхме, само за те. Айде, така. Иначе уискито на шото. Лили и Лика, това е за вас Айде, като татец. подарък. Принципно дори нали Ела. по-скоро за Лили. Дай ми я на мене, дай ми я на мене. Иска мене, дръжка. Не знам как да го кажа. Мисля, че... Имаш ли го? Ай, отговори. Не знам. Абе, не знам. Ще кажеш. Да е привлекателно. Не е селфи камера, това. Имам справя. Тоше, Да. Ма трябва да си направим и селфи. същия пак подарък за тебе И пак за тебе. и подарък за Таня, който е Благодаря. Ти служи. Дай Пак за пред мен. Тоше. и от такива нещо от баба и от Леля. Да. Много шоколади. Безброй. Това е една ваша възглавничка. Виж ли там какво става? Мамо, само това подарък не го видя. Иде, мамо. Ако има да късаме хартия, Ненаци. мамо. Я, Тошето ги снима. Да. Да. Айде, мамо, да ходим да късаме. Да, звъни се, звъни се. Звъни се. Я, Янчо. Някой звъни. Някой звъни. Я да виж кой звъни. Коледа? Ма къде е? То остава само подаръците. Тази голямата за хората. Вето! Вела! А дядо хора да видим. Два подаръка искам. Ела да видим, баба. Може ли някой да ми държи подаръка? Я да ми теня. Кой звъни? Аз ще вика случай. Кой? Чойсти! Ме чока на Машо рибатата. И леле колко е глупи. Ай, добре, моят подарък не го видя. Вече виж! Лели! Яна, пусти се. Ау, принцеса Бела. Гледай. Бела, я видим. Аз изобщо не знам дали правилно го държа. Правилно. Тьока, Тя че той се заглавя. тьока, тя ги се дядо Коледа си. Ще се отровим от шоколада. Ти така ли сме писали на дядото? Той ще освободи го просто. Тя да ти говори. Просто поудя, получаха. Ела, татец. Ходи при тях. Страхотно. Тук има много лакомства. И на майка ти да ти даде. Да. А има и от баба Станка по едно клипче е сложила и Тоше, Да. аз така изобщо не знам как се вижда. Бела. Добре ли снимам? Добре ли снимам? Виж, тач. Ще фрекне като братчет. Опа! Тя да си сложи дядо Коледа. Ми чакам! Изабела? Не се напишкаш ти. За принцеса. Това от баба Санка го изпратила по дядо Коледа. Страхотно. Айде, Лили. Ние си пишем едно клипчето. Гушна си ме чака. Да. Има още едно. Твоето момченце ли? Твоето момченце ли е това? Ай, мамо, ела да видиш просто какво прави. Ела, да видиш какво става. Виж. Беши! Яна, ама къде е Мечо, бабо? Мечока не маса ли е това? Виж какво прекъсна на Мечо. Тоше, може ли вече да не снимам? Да може, то беше за... Ако мислиш, че кажи само как се спи. Ще го спрете. Ще го спрете.